мине. Тази работа е важна за нас. Ще видиш. Всичко ще се подреди. Не знам. Тази работа е може би важна за теб. Не бих казала за нас. Ей. Обичам те. И аз те обичам. Защо не се оженим веднага? Здрасти. Buongiorno. Buongiorno, Antonio. Vorrei chiederle due giorni liberi o in emergenza. Capisco, ma se ricordo bene, hai già preso i tuoi giorni liberi 2 settimane fa. Sì, ma devo partire di nuovo. Cos'è successo? Dove sei stato l'ultima volta? Sei stato a casa? No, ero a Plovdiv. A Plovdiv? Quindi devi tornare a Plovdiv? Sì, è molto importante per me. Voglio rendere le cose molto più semplici per te, per me e per l'azienda. Da questo momento considerati libero da qualsiasi impegno lavorativo. Ok, d'accordo. Grazie.
ти представя Боби. Бяхме съученици в гимназията. Боби. Антонио. Да тръгваме. Как е майка ти? Пие си хапчетата. Има ли нещо между теб и Боби? Не. Просто се засякохме и е хубаво, че се виждаме след толкова време. Липсваше ми. На мен. Радвам се, че дойде. Виждаш ли се с други мъже така, като с Боби? Да. По някой път излизам и се виждам с други хора. Според те трябва да стоя заключена. Не, нямах това предвид. А какво имаше предвид? Че трябва да те чакам вечно. Виж, още малко време ми трябва да си стъпя на краката. Стана ми топло, ще донеса вентилатора. Молиш ли за мен? А ти готов ли си да се ожениш за мен? Да изключим този вентилатор, подръпвам на твоя куче. Дойдох да те видя. Точно когато нещата почнаха да се оправят малко по малко, когато всичко става почти наред, когато можем да се оженим, ти ми пишеш, че искаш да се разделим, че си разстроен и аз трябва всичко така да зарежи и просто да дойде така на момента. Не си длъжен, ако не искаш. Но аз искам, разбираш ли, тук е въпросът. Защо не можем да сме заедно?
топло е, дадей. Добре. Няма смисъл да продължаваме. Просто не се получава. Сам знаеш, че тази работа, която избра в този офис, не ти харесва и само се измъчваш. Е, не е точно така. Работата си е окей. Само че ми е трудно сам да се боря в този живот. Ето, ако се женим, ще дойдеш. И няма да имам нужда да те мисля къде си, какво правиш. Ако ми го беше казал преди няколко месеца, нещата щяха да са съвсем различни. Сега не мога. Знаеш, че те обичам, че ми липсваш, но не мога. Значи има друг. Не, няма друг. Трябва ли да има друг, за да не искам да сме заедно? Но то винаги е така. Аз не мога да си замисля да съм с някоя друга. Просто ти си ми човека. Не разбирам, наистина. Нека да забравим всичко и да започнем от начало. Предпочитам нищо да не забравим. Тогава тръгвам. Веднага ще тръгна. Може би така е най-добре за двама ни. Така ли? Нека да започнем всичко от начало. Няма смисъл. Тръгвай. Ще да пак да те видя. Знам. След година. Ще ти пиша от време на време. По-добре не дей. Така ще ми е по-лесно. Винаги ще ми липсваш.